Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Михаил Мартинов и днес ще играем Clash of Royale. Ще играем Clash of Royale за първи път. Ето я и нея. Ето ми го дека, втория дек и третия дек. А между другото, кажете някои карти, които да сложа. В дека си, под коментарите. И нека да изиграем един батъл. Ще сложим тук кок. Тук не слагаме Уизърд, но то, боже мили, той има... Не искам да поговорим. Този бил 7 арена, който е още за нас. Сега тази карта. Камък нагоре-долу добър демидж от кулата. Сега ще сложим тук принц. Сложим тук Валкир. И това скелетрон армия на силно под него. Това е турнирото. О, той има мускетър. Лошо. Но взехме доста. Още един път. Така сега слагаме хук. Можем ще го бахнем първата кула. И слагаме пак тези църба арена. Слагам скелета на армия. О, не, той има зап. Аз имам мирър. Не трябваше да слагам. О, не. Така сега... Ще сложим... Или да изчакаме първо той да сложи. Добре, ще сложим принц, ще сложим Уизърд. О, но той слага голем! Не, той слага голем. Не слага скелетра на ръм. Не, боже! О, не. Има още едно торнадо. О, няма да мога да няма. Аз слагам тук фок. Но тук вече почнах малко да си... Малко почнах да се плаша. Но се справят скелетра на армията. Слагаме тук принц. Той слага принц. Ще сложим Валкир. Още 13 секунди, дами и господа. Не! Не! Няма нищо! Тялите, трябва да бахтаме този трен тук. Да! И първата игра спечелихме, дами и господа. Ами, тук ще поиска малко Уизърд. И това ще бъде за този епизод, дами и господа. Надявам се да ви хареса. Ако е така, дайте палец нагоре и коментирайте за декът.
Ще се видим до следващия път. Чао!